Здравейте хора, днес пак снимаме втори епизод на Skyblock. Аз не виждам слънцето. Да, той не вижда слънцето. Да, вие как сте? Аз не виждам слънцето. Какво Да, правихте той вие? не вижда слънцето. Ето толкова ни остава, Марти. Оф, отдалеч изглежда по-малко. Още съвсем малко. Искам да стигна до теб. Виж ги грозни. 50 кабелстон ще ми стигнат. Да, 50, гледай си работа. Добре. С капано нещо не ми дава с кабелстона, го изгорява в лавата. Не, то отива и от другата страна. Не само, и го изгорява. Аз съм на shift винаги. Оф, идвай, ама няма смисъл да си на shift, нямаш нищо. Не, нищо. Какво като нямам, пак съм на shift, защото е по-добре да не умираме. О, вибрация. Дай, give me. Питвам си. Give it to me. За теб. Сега вече сме готови. Не сме. Да, 100% че няма. Аре, на баш, ще стигне. Сега ще видиш. Мога нарочно да умре, няма да стигнат. Не дей да ходиш така. Що? Аз мога. Ти имаш важни неща в инвентара. Ето, гледай, че няма да стигнат. Смях, сълзи от смях. Обаче ако не стигне с едно, пак се брои. Не се брои. Ема ще скочим на него. Не стига. Не с едно. С 2. Не. С 3. Не. С 4. Не, с три е. Или с 3. Не ми пука. Пак печеля бас. Не ми дреме. Ами да не те дреме. Не ме дреме. Ама зомби там, виж го на честа. Какво? На честа зомби. Няма. Има. Ето виж ми екрана. Падна. Току-що падна. Тук. Едно друго зомби току-що падна. Умрях. Тук ми аз нямах нищо. Нямаше нищо. Да, тъй че по-лесно. А и така ще се нахраним, нали? Така хангъра ни се мах. Емони. Дай. 3. Вземи го. Фак. Дай. Нищо не съм взела. Само не го докосвай до това, защото ще падне, мисля. Аз мисля така. Не го докосвай. Просто билдвай ъп. Билдвай нагоре. Сега билдни. Да скачам ли? Да. Има само една! Не, лайнарска друга гънна кокошка. Какво да я правя? Как да я привлека, като трябва да вземе кактуса? Добре, кокошки. Вземи кактус. Не! What the f... Казах ли, че ще падне? И взех едно! Аз взех другото. Фак. Нищо. Ще намерим от другата кокошки. Не, няма. Това беше единствената. Така ли? Да. К. Р. А? Да или не? Да. Може да е такова ме кактус. Нямах предвид. Да, не. Добре. Могат сами да се спалнат, ама не вярвам много. Не взехме санд! Там имаш само един. Ми трябва да го вземем, иди ти, защото на тебе ти си такова инвенторито. Отивай. Взимам с кофа това. И това е най-долната платформа, която може да има, нали знаеш? Това. Трябва ни втора кофа, дай да стъпим кофата. За да имаме по-голям шанс да вземем водата после. Има 6%. Взимай!
Не, първо сенда! Мартин! Спокойно, нали не ми се връщат айтемите. Може да ти го джъмпна от телефона? Не, споко ще спя. Окей. О, давай, мини го. Добре, сега. Само да се върна. За малко време няма да мърдам. Ми е неудобно. Сега ти бавното sensitivity имаш. Опа. Options. С мен ни е неудобно с такова sensitivity. За малко време няма да мърдам, съжалявам, но това става въпрос за един важен санд и един единствен санд и един единствен важен чест. Често. Какво правиш, защо скачаш? Не може, стой! Не, Не. не, Марти! Не. А така. Що се самоуби? За да идеш просто да отвориш това.